високи, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Нямам вече оръжие, имах екатомба. Всяко дърво, мече, всяко и камък, бомба. Всяко нещо, удар, всяка дума, план. Грабайте телата, някой си скряска и трупве мъртви, хръкнаха за вчаска. Кът делни черни, на черни роя, като рият струпанът, живи пак. Българио, за тебе те умряха, една бети достойна за ръкях, и те за теб достойни майко бяха, и твоето име само кът мълвяха, умираха без страх. Когато казват шипка, прав стани, защото шипка е за теб светиня. Тя озарява миналите дни и утрото на твоята родина. Потомък наш, помни тогава, що някога се би по тези места и скъпа кръв проля за да добрува България и днес на свобода.